Ai tăbăt, ai tăbăt. Asta e că tu să filmi, să documenti, să... Că tu obudare pot să un listă la masă. Dạ, không biết là các vị đã đến Việt Nam, đã được đi xem nhiều những loại hình nghệ thuật Việt Nam. Дръжте ги за вас. Имате ли стари баби? Млади моми. Да. Имате ли стари баби? Много! Тая песен е... Чудесна, чудесна. Когато хората... И така стана пяне. Аз се спомням тогава, аз бях в къщна на професор Сашо Стойнов. Той ми научи това. Ай, песен. Тогава аз бях в това институт за български език. ИЧС. Това е първа песен. Аз на първа българска песен. Тя е много възпитателна. Защо Стоянов се знае работа? Сега знаеш ли как си речи много и че се? Няма ли? Да, защо? Има персонален, имаше преподавател по българско, да, по жена. Да. И дипломат. Да. И се готви за Швеция, за скандинавски песни. Да. Учи и му дава учителка по шведски, само за него. И той учи една година, втора година. После оказа, че абонамента за вестника е за нея, тя не учила български, той не научи шведски, но тя не учила български. Да, да. И е абонирал за вестник. Аз, когато аз бях в България и много, много зле така говорих на български език и мой професор ми каза: ей, Люк, лепа да намериш една българка, защото че аз да ти научи на български език по-добре, отколкото момче, защото момче разбирате. Но ако когато ти говориш нещо така грешка, нали така? И като аз говоря, има грешка. Е, момче, няма проблем. А жената се ще казва. Да, ще... А, това не е добре. Веднага, веднага! Ако сбъркаш и направиш комплимент, ти кажеш: много си стара. Много си стара. Какво е? Thank you.
Không cho mấy cái dĩa nha. Ở dưới nhà hát đi anh. Tức là họ sẽ đến. Vâng. Vâng. Thế anh có đi không? À thế à? Là phải đi về rồi. Tôi việc của anh rồi nhá. Vâng. Nếu mà anh giúp cái đồ tốt quá anh nhá. Có gì tôi gọi lại nhá. Vâng. Chào anh. Nhưng mà không biết cái số có đúng không? Thế hỏi ai? Thế cái nhà hát tuồng hôm nay chẳng có ai nhà đúng không? Ô ba trên này xe là đẹp. Thế là cô gái tôi khổ là tầm vĩ tí. Thế sao bị đẹp cả? Đã rất biết. Đã nè. Thế sao? Đã rất biết. Nà chê. Cái nà gái rất. Đã. Nà. Nè. Така, виж, да. Ето тук, нали, и аз да. Повече. До тук, да. Когато
карата от така. Блъскам, да. И така. Да. Виж. Да. До тук. Да. Нали? Край. Ето. До тук. Да. Това е по-ясно. Ето ти като бата мина. Да. И после. Да. Mm-hmm. Тук. Нали? Нагоре. Не! Нагоре така. Бавно. Така. Да. И изведнъж. Да. Такъв. Нали? Като пандемия. Да. А, не е трябва така. Да. Не. Значи първо само, само тук е. Да. Само така. И така. Изведнъж. Да. Това е ясно. И тук. Mm-hmm. И после това. Скок. Mm-hmm. Скок по-трудно. Да. Те сега ти най-за стената, нали? Сега това трябва да пази тая веста, нали? И така. Как е? Да. Ето. Трябва два пъти, за да те заядат. Да, два пъти. Да. И изведе така. И пак. Пак. Два пъти. Да. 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 Лесно. Да. Леко. Да. Като лети човек. Да. Не. Тук не да. Е. Значи той знае къде. Да. Главата, да. И бавно. Нали? Да. Да. Бавно, леко. Защото движение готви всичко. Да. Сега само като... Да, бавно. Да. И тук. Това е едно. Да. Две. Две от твои, да. Да. Три. Три. По-ясно. Да. Четири. Да. По-ясно. Да. Насам, натам. Да. По-ясно. И после. Да. Там. М-м? Да. Да. И после. М-м? Тук. Интересно. Виж? Добре. Като човек, който влиза в стаята. Да. Къде... Да, това е. От... Да. От това е. От това е. Да, от къде. И... Как сега да... Да, врата. Да, врата. Да. Трябва... Бадно, като тук. Да. Е. Нали? Хващам. Нали? И така. И така. Нали? За това трябва така. Нали? Едно. Да. Нали? Да. И втора. Отваря. Да. И от тук. Едно и втора. Нали? Да. Като тук свободно имам това место. И кон, значи едно. Кон вътре. Да. Тогава гравата. Тогава гравата. Да. Удари го. Да. Не, удари го така. Удари така. А, обратно. Да. Да. Удари така. И удари се това. Да, нали?
така и пак той направи. Да. Вече още веднъж. Да. И направи. Ага. Долу. Да. То минава. Да. Нали? И тогава удари го. Удари го. Да. Ето. Това е по-трудно. Ето. Да. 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 И право това. Да. Не? Да. Не? Да. И после. Два. Три. Така. Лесно. Леко. Да. И хваща го. Да. Хваща и. Да. Бабно. Да. Добре, така. Да. И? Право. Малко чупи. Да, чупи. Еко така не. Да, така не. Да. Добре. Долу горе. Да. Да. Ето. Виж там. Горе, долу. Хубаво. Ето. Ако така. Да. Чупи. Горе. И пак. Да. Така? После. После. Добре. Не е красиво. Не е красиво. Не е като... Да. Хармония. Да. Хармония. Едно по едно, нали? Да. Ако направим нещо като... Затворено, да. Затворено. Затворено, да, малко. И това красиво. Да. И сме... Интересува. Да се интересувам. От формата, да. Да, от формата. Формата, да. Ага. Да. Всички ги любители. Не е само за едно. Да. Това. Малко. Да. Да. Да, точно. Да. Малко. Хубаво това. Да, хубаво. Да, красиво. Да. Много красиво. Добре. Чудесно. Добре. Да. Тук е добре? Да. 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 Добре. Много хубаво. Много хубаво. Красиво. Вече е по-събрано, да. Да. Сега. В Китай е много отворено. Така е. Китай е много отворено играе. Да. Китай това нещо го има същото в Гуанчжоу. Така ли? Там играят така. Виж. Тук. Много отворено. Пак леко изчупено, но по-дълго. После тук. Ага. Отворено много. Не. Да. Но това е китайско. Не. А, Гуанчжоу. Това е нещо, което ти дам. Много по-хубаво, да. Да, по-хубаво. По-интересно. Да, виждам. Горе много. И красиво. И удобно за бой. Удобно за бой. Ниско, ниско хубаво, да. И това е много важно. Много. Да. Вина ли? Да. Пази.